А сега в Събуди се следва една колкото ексклузивна, толкова и разтърсваща среща. Журналистът Надя Ганчева успя да разговаря с първата жена, дръзнала да говори за тъмната страна на Холивуд. Името й е Джагуар Райт и тя първа още преди десетилетия дръзва да извади наяве сексуалните посегателства и злоупотребата с власти и манипулации, в които днес е обвинен Пъф Деди. Коя е Джагуар Райт и как успява да стигне до нея? Сега казвам добро утро на Надя Ганчева. Надя, здравей! Здравейте! Джагуар Райт, да започнем оттам, е певица. Тя е емблема в неосол музиката, нещо, което е ясно отдавна. И всъщност тя е бивша бек-вокалистка на Jay-Z. Това, което е изключително важно да се знае за нея, е, че преди няколко години тя започва да разказва за проблемите, които има в Холивуд. За това, че на техните партита срещи се случват доста неприятни и много често нелегални неща. Но причината всъщност да я потърся, за щастие тя се съгласи да говори с нас, беше тази, че най-важното послание, което тя отправя, е в две посоки. Първото е, че хората масово, независимо дали е в Америка, Холивуд, дали е в България или някъде другаде, много лесно привикват към насилието, към проблемите, които има и са склонни, за да постигнат нещо или за да получат нещо, просто да се обърнат на другата страна. Второто изключително важно нещо, което тя отправя като послание, е, че много често мнозинството от хора, които са жертва, всъщност се чувстват по-слабите в ситуацията, независимо дали малцинството насилници е наистина значително по-малко от тях, но те се чувстват някакси безправни и без адекватна защита от властите. В години наред тя продължава да говори за тези проблеми, докато най-накрая сега всъщност обвиненията срещу Пи Диди, които вече са страшно много, потвърждават всичко, което тя е изнасяла като информация до момента. Тя е емблема в неосол музиката, но и още нещо. Наричат я доносник или конспиратор. Но я наричат и жената, осмелила се да говори свободно за най-тъмните тайни на Холивуд. Jay-Z should be charged. Khaled should be charged. Тя е Джагуар Райт, певицата, която обяви Пи Диди за чудовище години преди ареста му. Тя е жената, обвинила публично редица знаменитости в натиск и насилие. Последно в интервюто и пред Пиърс Морган, когато директно обвини Jay-Z. Сега Джагуар Райт отговаря на нашите въпроси за Холивуд от първо лице. Спомняте ли си първия път, когато присъствахте на така наречените бели партита, първата година, когато бяхте там? Когато става въпрос за белите партита, през цялото време знаех какво се случва. Ето това ме вбесява, когато хората казват: "О, Боже мой, вижте какво се случва." Всички знаехме, че се случва и ще се случва. Слушайте, Диди прави това, което прави от дълго време, както и всичките му приятели, включително господин Картер. Няма нито един замесен, който да не е направил нещо ужасно, включително и аз. Ти също си правила ужасни неща, така ли? За да стигнеш до там, докъдето стигнах аз, трябва да си направил ужасни неща. Не мисля, че хората разбират това. Обясни ми го. Щеше ли Холивуд да е същият, ако всички тези хора, включително и ти, не правехте тези неща? О, не. На всеки се е налагало да направи лошо нещо. Това е страх. Това е постоянен страх. Това е постоянна манипулация. Колко бели партита съм посетила? Едно в Филаделфия, едно в Вашингтон и едно в Хамптън. Хора, които се другират, хора, които се надяват, че ще получат микса с краля, за да могат да им одобрят бюджетът да направят музикален клип. Винаги е било едно и също. Всичко едва сега започва. Иска ми се да мога да кажа повече, но има хора, има животи, които наистина са в опасност, включително моя. В момента има награда за главата ми и никой не иска да разследва това. Такава награда беше обявена и за главата на продуцента ми. И познайте, той току-що умря. Как така умря? Сега ли? Причините за смъртта му до момента не са известни. Минаха почти 2 месеца. 6 седмици. Това е било изненада за вас.
Ами той даде интервю за Real Life Production. Говори за това какво е било да ме защитава, колко е трудно през цялото време и сега вече го няма. My son was murdered. Синът ми беше убит през септември 2018. 2 месеца след това Ким Портър почина. Kim Porter passed away. And then Malik. И тогава Малик беше мой партньор, мой брат от The Roots, един от основателите на групата. Той почина при много подозрителни обстоятелства. July of 2020. Юли 2020, когато пандемията наистина настъпи, знаете, и Something was wrong. нещо не беше наред. Просто не беше наред. И знаех, че ако не започна да говоря открито, всички, които обичам, ще си отидат. Повечето от хората в бранша мълчат и повечето от тях казват, че нещата, които твърдите, са някакъв вид конспирация, че не можете да извадите убедителни никакви доказателства. Well, this is the thing. Това е нещо. Аз имам доказателства. От години подавам жалби, но полицията е платена и всичко изчезва. And it all goes away. Аз съм се застъпвала за хора, застъпвам се за себе си. Говоря за кражбите, за предателствата, за тормоза. Дори и сега съм подложена на тормоз. Опитват се да ви накарат да замълчите ли? Абсолютно. Хората ме заплашват през цялото време. Но това, което избирам да чувствам, е нещо различно. Всъщност, това, което започнах да осъзнавам, е, че е имало човек, който е бил свидетел и е искал да излезе напред, да говори. Тя е била оплашена и сега е мъртва. Няма да кажа името й, защото ако го обявя, ще застраша и останалите, които сме свързани. Вижте, това е нещо, което никой не иска да разбере. Как да се защитим от враг, който всъщност е закрилен от високо? Мислите ли, че има някой, който идва сега, който следва? Искам да кажа, че в началото беше Ар Кели, сега е Пи Диди. Идва ли някой друг? Да, и това ще бъде Джей-Зи. Това ще бъде Джей-Зи. Те всички са приятели. Всички работят заедно. Правителството е знаело всичко това. Никой нищо не направи. И са си затваряли очите. Тези хора не би трябвало да могат да притежават толкова много неконтролируема власт, освен ако тя не им е била дадена. Аз вярвам, че става дума по-скоро за разрешение, отколкото за помощ. Нашето правителство обича да гледа как народът ни е постоянно манипулиран и травмиран. И те наемат хора като Диди. Те наемат хора като Джей-Зи, наемат хора като Ар Кели. Не просто ни забавляват, но и за да са сигурни, че ще ни държат в подчинение. Не виждам как. С доказателствата и жертвите, които сега излизат наяве, не виждам как Шон Картър няма да се изправи пред съда или поне да му бъде повдигнато обвинение през 2025-та. Просто няма начин. Не и ако властите си вършат работата, а на заден план има хора като мен, които ще се погрижат това да се случи. Аз бях момиче, когато го срещнах за първи път и всъщност не мога да говоря за онова време, когато го срещнах, защото не трябва. Имаш договор, да. Но това, което ще кажа е, че бях амбициозна. Беше преди времето да реша да започна да пея. Срещнах много хора. Шон Картър беше един от тях и той не беше това, в което се превърна след това. Беше много по-различен. А тогава той беше вдъхновяващ. Истината е, че по някакъв начин, вероятно той все още е такъв. Още си спомням неговият устрем, помня страстта му, помня стремежа му, но помня и ревността му. И той много ревнуваше от един рапър, с когото тайно се срещах. Името му беше Лемонт Колман.
Да, разбирам. Това ли е момента, в който всъщност започнаха проблемите за теб? Да, защото Ламонт умря часове преди да седне с Дейм Даш и да подпише договор с Rockefeller Records. В крайна сметка това така и не се случи. Годината, за която говори, е 99-та. Колман е разстрелян с 9 куршума в Харлем, а убийството остава неразкрито. В публичното пространство обаче се твърди, че то е свързано с музикалния бизнес. В годините са убити още и Тупак, Notorious B.I.G., а 2 години по-късно умира и принцесата на R&B музиката – Алия. А смяташ ли, че в някакъв момент ще узнаем истината, да речем за смъртта на Тупак или Алия? Няма да спрат, докато не излезе наяве цялата истина. Това, което ще научите, е, че за цялата тази катастрофа е отговорна една малка група хора. Тези хора са опасни престъпници. Те са престъпници. Точка. И използват музиката, за да разпространяват своите тъмни планове. Знаете ли, разговаряхме с някои свидетели и има някои жертви, които започват да разказват. За семейство Картер, заради интервюто ми пред Пирс Морган. Хора, с които не съм свързана, те разказват напълно същите истории като моята, без дори да се познаваме. Аз трябва да защитя истината на всяка цена, а моята истина е моят живот и животът на другите хора, за които съм се грижила дълго време. А защо никой от индустрията не говори? Знаете ли, има много артисти, които са преминали през това. Те са съучастници. Всички са съучастници. Без значение дали са от агресорите или просто са стояли настрани и са си мълчали. Всички работят заедно. Всички. Каза, че си преживяла нещо подобно. Гледах интервюто на Синия диван. Тогава каза... Била съм дрогирана много пъти и съм била обект на трафик няколко пъти. Каза, че си била записвана, точно както на така наречените бели партита. Да, не съм записвана на партито на Диди, а в друг момент. А нещата, които ми се случиха на записа, Шон Картер също има копия от тях. Казва, че това не е вярно, но въпреки това не ме дава на съд. И за това трябва да започнем да се питаме. Защо хора, които имат толкова много власт и могат свободно да се обърнат към съда, ако аз лъжа, всъщност не го правят. Ако лъжа, те би трябвало лесно да го докажат. Добрите хора се страхуват да говорят. Лошите хора не се страхуват да лъжат и това е индустрията. В това се превърна тя. Много хора ми се сърдят, че не им давам повече информация. Не, аз давам това, от което се нуждаят в този един момент. Излезте, потърсете информация и вие. Но те всички казват толкова бързо. Тя е лъжкиня. Вижте, всичко, което казваме, е истина. И то не само се сбъдва, ами се сбъдва точно както казвам, че ще се случи. Но те не. Тя нямала доказателства, няма документи. Имам. Докато някой не е достатъчно смел да ме изправи пред съда, ще мълча. Аз съм на светло. И съм на светло не само заради себе си. Голямата холивудска тема вече и в български ефир. Интервюто беше на Надя Ганчева. А какво следва при нас? Вижте.